Здравейте и добре дошли в първата част от серията Образователни филмчета за микроконтролери. Аз съм Билян, Елзатено Сергей Васил Елена. Противно на широко разпространеното мнение, че микроконтролерите представляват сложна система, истината е, че всъщност те са проста, но комплексна система. Т.е. са изградени от много компоненти, но те са с ясни и твърди взаимовръзки помежду си. По своята структура и начин на функциониране, те удовлетворяват условията за логическа система, чието поведение е логическо следствие от външните или вътрешни фактори. Нека вземем за пример една електронна брава. Логиката на действие на бравата е следната. Системата държи вратата заключена и изчаква в това състояние, докато й бъде представен някакъв електронен ключ. Вие представяте ключа, бравата го изчита и проверява дали той е в списъка за допуск. Ако да, то тя отключва вратата и изчаква известно време, за да преминете, заключвайки я отново след вас. Ако не, то ви дава индикация за това и не отключва. Тъй като този процес е от причинно-следствен тип, то функциониращите логично микроконтролери са идеални за изпълнение на дадената задача. Всички функции на микроконтролерите, като отчитане на външни въздействия, извършване на изчисления, запаметяване на данни, комуникиране, въздействие върху външния свят и други, се управляват чрез тъй наречения набор от инструкции. За разлика от микропроцесорите в персоналните компютри, където броя на инструкциите може да бъде огромен, при микроконтролерите те обикновено са от 20 до няколко десетки при по-комплексните чипове с повече възможности. Този факт упростява програмирането и улеснява овладяването от страна на любителите. Важно е да отбележим, че не е нужно директното познаване на инструкциите и че тяхното правилно прилагане е работа на компилатора на избрания език за програмиране. Всеки един процес, който може да бъде описан с помощта на алгоритъм, може да бъде заложен за управление от микроконтролер. Нека вземем за пример алгоритъма на действие на турникет на врата, която се отваря при пускане на монета. Вратата има две състояния – отключена и заключена и два външни фактора – поставяне на монета и натискане на вратата. Този процес може лесно и бързо да бъде автоматизиран дори и с най-малък микроконтролер, струващ стотинки и около 50 реда програмен код, замествайки една немалка и сложна електронна схема с дискретни елементи. На снимката вляво виждате дискретна реализация на единичен електронен зар с еднопреходен транзистор и тиристори. Броят елементи, без светодиодите и бутона, за двоен зар е 100. На средната снимка виждате реализация на двоен зар с логически интегрални схеми от серията 7400. Броят компоненти за двоен зар е сведен до 21. На дясната снимка виждате реализация с микроконтролер, наброяваща за двоен зар 12 компонента. Елементарната функция на броене до 6 с висока скорост с последващо спиране е оптимизирана 8,4 пъти като елемент на база. А сега си представете един вендър за кафе, който ви предлага 6 вида кафе, 3 вида чай, приема банкноти или монети и комуникира при нужда от презареждане или ремонт с обслужваща фирма чрез SMS или интернет. Какъв щеше да е неговия размер, тегло и цена, ако нямаше микроконтролери? Може да откриете микроконтролерите в почти всеки електроуред с някакъв интелект. Перални печки, хладилници, кафеварки, електронни брави, стационарни телефони и много други навсякъде около нас. На силиконовата основа са интегрирани огромен брой електронни компоненти, формиращи различните части на контролера. Въпреки огромното разнообразие от контролери, без значение кой е производителя и кой е конкретния модел, можем да дефинираме следните основни блокове. Микропроцесорът извършва математическите и логическите операции с данните, изпълнявайки зададената програма и обработвайки настъпващите събития. В паметта се съхраняват както самата програма, така и временни и постоянни данни. Към временните данни можем да отнесем стойности на моментно отчитани величини и междинни стойности от сметки, като например измервана температура. Към постоянните данни можем да отнесем настройки, константи и целенасочено запаметени данни, които да можем да достъпим по-късно за обработка или архив. Като например за постоянни данни можем да дадем отношението между целзиеви и фаренхайтови градуси, земното ускорение, числото π или запаметения списък с позволени ключове от електронната ни брава, например.
Служебната логика осигурява взаимодействието и синхронизацията на отделните блокове на микроконтролера. Тя приема написаната от нас програма за входни данни и изпълнява заложените инструкции, управлявайки процесите на чипа по начин, диктуван от логиката на програмата. Паметта, микропроцесора и служебната логика формират микроконтролерното ядро. Периферията на микроконтролерите осигурява връзката на ядрото с външния свят. Тук възможностите са буквално стотици. Може да имаме входно-изходни портове, серийни и паралелни комуникационни портове от всякакъв тип, аналогово-цифрови преобразователи, цифрово-аналогови преобразователи, таймери, радиочастотни схеми, измервателни блокове, блокове за широчинно импулсна модулация, блокове за управление на електродвигатели и какво ли не друго. Цялото това разнообразие изпълнява две основни цели. Първичната цел е да осигури възможност на контролера да въздейства или да му бъде въздействано отвън. Вторичната цел е разтоварване на ядрото от някои твърдо зададени функции, като по този начин се освободи повече изчислителна мощ, време и памет за изпълнение на потребителската програма. Нека за пример да вземем аналогово-цифров преобразовател и употребата му за измерване на някакво външно напрежение. Целият процес на регистриране на напрежението, отчитането му и запаметяването му в дадена клетка от паметта, където да бъде на разположение на ядрото за обработка, е винаги един и същ. По тази причина той се управлява от малка, служебно твърдо зададена логика, вътрешна за АЦП-то. Всичко, което трябва да направи ядрото, за да получи стойността на напрежението, е да подаде инструкция на АЦП-то да го измери и после да приеме готовите данни. По този начин всички тези периферни блокове стават за програмистата и наречените черни кутии, които се управляват с команда, упростявайки драстично често сложните процеси, развиващи се вътре в тях. Последният блок, който можем да открием във всеки контролер, е часовника. Той генерира необходимите тактови частоти, даващи ритъм на ядрото и периферията и синхронизиращи изпълнението на потребителската програма. Както казах в началото, системата е комплексна, не сложна. Микроконтролерът ще направи точно това, което сте му казали, ако го направите по разбираем за него начин. И този начин е програмирането. Служебната логика в контролерите получава инструкциите, зададени във вашата програма, в бинарен вид, т.е. единици и нули, представляващи машинния език на ядрото. Ние хората не разбираме този език. Ние сме свикнали да използваме смислови структури, думи, които да комбинираме, за да си изразим. Да се програмира по този начин е не само безкрайно комплексно и много неефективно. Особено ако искаме от контролера повече от това да светне лампичка, когато натиснем бутон, например. Много контролери имат програмна памет до стотици хиляди 8-битови думи. Факт, който определя нуждата от по-смислен за нас начин на програмиране. Повечето програматори за микроконтролери приемат тъй наречените HEX файлове в 16-тичен вид. Въпреки че съдържат същата информация на машинен език, която е в бинарния файл, те са малко по-малки като обем, но все така неразбираеми за човека. Първата стъпка към очовечаване на програмния код и премахване на нуждата от познаване на набора инструкции, различен за всяко семейство и марка процесори, е създадения през 1949 година език за програмиране на ниско ниво, наречен асемблер. Той се състои от определен брой възможни за запомняне команди, които могат да бъдат обединени в програма. Тази програма може след това да бъде компилирана или с други думи преведена на машинен език от компилатор, предоставен ни от производителя на микроконтролера, който искаме да използваме. По този начин, точно както периферните блокове освобождават ядрото от голяма част от подробностите по тяхната работа, така и компилаторите ни освобождават от нуждата да познаваме набора инструкции на нашия контролер. Нека за пример приемем, че стойността на напрежението, което измерихме преди малко с нашето АЦП, е записана в регистър с име А. За да използваме тази стойност за нещо смислено, ние трябва да я запишем в някаква променлива, която сме дефинирали предварително. В случая да бъде B. Най-горния ред виждате бинарния вид на инструкцията за запис за процесор 16F88 на компанията Microchip. На следващия ред е 16-тичната стойност на тази инструкция. И двете са абсолютно безмислени за нас. Но командата на последния ред е доста по-разбираема.
Мов, идващо от английското move или премести, е нещо, което и вие и аз бихме запомнили. И така достигаме до редът в нашата програма, който ще накара процесора да извърши операцията за нас. Или запиши в променливата B стойността от променливата A. Следващата стъпка в улесняването на процеса на програмиране е употребата на езици от по-високо ниво. Това са известните дескриптивни езици – C, Java, Pascal, C++, JavaScript и други. Употребата им за програмиране на микроконтролери налага някои ограничения на възможностите, които отсъстват при персоналните компютри. Те се налагат от ограничения хардуер на микроконтролера – по-малка памет, по-малка изчислителна мощ и други фактори. Но ако се съобразим с тези фактори, можем успешно да прилагаме микроконтролерите в практиката без никакви затруднения. Без значение кой от езиците ще изберем, винаги трябва да се запознаваме добре с възможностите и особеностите на избрания от нас микроконтролер. Една от първите програми, която написва всеки начинаещ, е микроконтролерният еквивалент на Здравей свят – мигащия светодиод. Той е най-бързият начин да проверите дали компилатора, програматора и микроконтролера, който сте си избрали, функционират нормално. Понатам ще реализираме заедно тази програма. В дадените примери можете да видите въпросната програма на 4 от най-известните езици за контролери. Дълги години стоях на страна от тези прекрасни чипове поради простата причина, че не можах да намеря език, който да ми е удобен, разбираем и лесен за ползване. Всичко това се промени преди няколко години, след като открих JAL, езикът, който отвори за мен вратите на един изцяло нов аспект от нашето хоби. Това е езикът, който ще ви представя в тази серия филмчета. Както може да сте предположили, има и начини за програмиране от по-високо ниво. Ще дам само един пример. Програмата Flowcode, използваща логически диаграми. Тя позволява да се правят симулации преди да се програмира чипа. В дясно може да видите алгоритъма за мигащия светодиод, а в ляво виждате симулация на сложно устройство с бутони, потенциометри и дисплей с течни кристали. Възможностите са много и въпреки, че не генерира най-компактния оптимизиран код, Flowcode е идеалният инструмент за масово обучение по микроконтролери. Програмата се използва в редица училища, университети и техникуми по целия свят. Компанията-производител предлага и голям набор от хардуерни модули, които могат да се комбинират без запояване. Този метод на програмиране е бърз, лесен и подходящ за прототипиране, но в никакъв случай не е най-доброто като окончателен вариант. В следващия епизод ще ви запозная с микроконтролера PIC16F88 на Microchip и развойната система, създадена с него RCS100, която ще използваме за примерите по-нататък. Ще ви запозная с програматора PIC3 и негови по-евтини алтернативи, както и пръв поглед върху програмната среда на редактора на езика JAL V2. Надявам се, че съм успял да привлека вниманието ви и да разсея някои съмнения относно микроконтролерите. Не се съмнявам, че в тази първа част съм предизвикал повече въпроси, отколкото съм дал отговори, но всичко с времето си. Благодаря за вниманието и до нови срещи!